Обикновено нещата стават така канализирани в една посока и започва да се налага едно мнение, една визия. Тогава, когато дори самите хора или общества свикнат с това, че има плурализъм, демокрация, свобода. Приемате тоест, като даденост. Да, един вид. Когато нещо свикне и се приеме като даденост, то винаги е врата за това, което е негов контрапункт, полека-лека да се наложи като тенденция. Има ли такива тенденции, в които се наблюдава едно затваряне и прокарване на една единствена права линия на партията, както беше на времето? Присъства ли днес като разделителна линия, да го кажем, между приемливата, добрата журналистика или не само журналистика, защото има много форми вече, под които се представят определени идеологии, внушения в обществото. Но има ли такава разделителна линия и всъщност тези, които са отвъд нея, са оставени и заглушавани много пъти, оставени в един вид едни медийни гета, може да се каже, където там се знае, че хората не трябва много да обръщат внимание, не трябва много да имат доверие. Аз мисля, че това се забеляза, само вметвам по време на пандемията, как определени събития, най-вече и на Запад, бяха заглушавани и определено действие спрямо групи хора, да кажем тези, които не желаяха да се вакцинират. Знаеме и френски президент как се изказа, че такива хора са не заслужава да бъдат част от нацията. Просто имаше крайни, даже бих казал, грозни изказвания, които обаче някакси минаха под радара или бързо бяха маскирани в името на доброто на обществото. Сега вече доколко това е добро, започвате да се вижда, но какво е твоето наблюдение? Има ли такова действие, което отсява и дава всъщност тласък точно на тези идеологии, тези внушения, които са удобни за определени кръгове? И потиска съответно други, които не са удобни, като да, в същото време им дава някакво съществуване, възможност, все пак за да се види, че има един вид, има плурализъм, както каза Елена. Но мога да кажа аз, че действително има такива тенденции и така си мислих, докато и вие говорихте, как обикновено нещата стават така канализирани в една посока и започва да се налага едно мнение, една визия. Тогава, когато дори самите хора или общества свикнат с това, че има плурализъм, демокрация, свобода. Приемате тоест, като даденост. Да, когато нещо свикне и се приеме като даденост, то винаги е врата за това, което е негов контрапункт, полека-лека да се наложи като тенденция. Един такъв пример, после ще кажа и някои неща, и чисто исторично 90-те години вече изглеждат история, нали? Но все пак ние сме очевидци. Но в България, примерно след промените в 90-те години, имаше наистина голямо количество. Тогава все пак акцента беше повече върху телевизия, имаше много печатни медии, имаше много гледни точки. Сега, дали са добри или лоши, аз не ги коментирам, но общо взето имаше някакво така по-равномерно представителство на различни гледни точки. Да, дори имаше и някакви абсурдни играчи, дори на политическата сцена, нали, които сега някои биха ги определили като меко казано странни и как въобще са получили, да кажем, ефирно време. Макар че на фона на това, което наблюдаваме в глобалния свят, вече странно така е, нормата много се занижиха стандартите за страна. Така е, да. И в един момент сега, дали е целенасочено, за мен е целенасочено, но дали е като някакъв процес, просто самите хора в един момент се дресират, се възпитават в това, кое е качествена журналистика, кое е истинска журналистика, кои са медиите, на които може да се разчита. Дори сега някои от националните медии, дори частни, нали, говорят истината, само истината. Нали. Ние ще ви помогнем да разберете истината, нали, каквото и да значи това като заявление. И в един момент, особено за хората от едно поколение, което не е навикнало като по-голямата част от по-малото поколение да си набавят информация, новини, възгледи въз основа на социални медии, интернет, алтернативни източници, сайтове и така нататък. Подкастове, няма значение. Какво сега не коментирам и там. Може би по-нататък ще говорим и там, нали, каква е средата и ситуацията.
Но една голяма част от хората за тях, както и друг път е ставал въпрос, което го дават по телевизията е истина, което не го дават, просто дори да се е случило, то или не е истина, или въобще не ме интересува. Тоест, нали, в едно мога да се съглася, че медиите наистина задават дневен ред. Дали това е истинският дневен ред е отделен въпрос. Но те задават дневен ред такъв, какъвто е според редакционни политики. Затова за мен е много важно и между другото има такива, макар че в България не съм сигурен, може би ти познаваш по-добре закона в това отношение, но да има едно изсветляване на това, кой стои зад определени медии. Защото обикновено нещата са много преплетени, трудно може да се стигне до реалните собственици на определени медии, които съответно задават редакционни политики, дали ще е свързано с политиката, дали ще е с някакъв вид обществени интереси, възгледи, идеологии, които се налагат. За мен това е много важно. И хората така да се замислят кой стои зад определена медия и в крайна сметка каква е неговата целева аудитория, кой иска да каже, по цели с това, което казва.